Аз съм Никола Коцев от Брейзън Абът. Вие гледате Гласовете на рока. Върви доста дълго време поради простата причина, че аз организирам събитието със собствената си компания. Това е малко неприсъщо за мен, но поради това, че познавам бранша малко или много и поради необикновените обстоятелства, аз приех задачата да направя всичко възможно за организацията. И така, вместо да се готвя само като музикант за концерта, аз трябваше да се готвя и като промотор, като организатор. Very upset by everything. The air, the weather. Гласът на вокалиста може да се повлияе от всичко. От времето, въздуха, климатиците. Твърде е топло, твърде е студено, безсъние. Много е трудно да правиш страхотни изпълнения всяка нощ. 3-4 концерта един след друг е максимума, който аз мога. Но и това е много, защото давам всичко от себе си. Сега ми предстоят концерти в Русия. На два пъти имам 4 последователни излизания на сцена. Знам, че трябва да съм много внимателен. Да си лягам рано, не трябва да пия алкохол. Това запазва енергията. Единственото нещо, което трябва да правя, е да си почивам много. Днес, например, няма да пея твърде много. 2 дни репетирахме на пълна газ. Разучавах песните и днес просто ще си почивам. Сега залагам на изключително доброто свирене и на публиката в България, която със сигурност ще бъде многобройна. Или поне се надявам, на предното турне местата, на които свирихме, бяха претъпкани. Даже имаше хора, които останаха без билети. Хората ще чуят една голяма част от песните на Брейзън Абът. Това са песни, които за мен са фантастични. Ще бъдат представени някои от хитовете на Rainbow, Deep Purple. Репетицията продължава до... Ние вече свирим трети ден. Свириме до утре до обяд и тръгваме. Имам пресконференция, след което директно за Варна. Hi, this is Joe Lynn Turner, everybody, and I'm in Bulgaria, and you're watching Soldete na Roka. Stay tuned, keep it locked, keep it rocked.
Идеята ни този път е да свирим много по-разчупено, да излезем от кутията, така както се казва, да не спазваме студийните варианти на парчетата, а да си дадем една свобода, да се опитаме да създадем една атмосфера на джем сешън с малко по-голяма интерактивност с публиката и така нататък. Освен това, включили сме и ексклузивен материал, който никога не е свирен пред публика и България ще стане държавата, в която ще се свири тази музика премиерно. Аз реших да използвам и цигулката, която до сега съм използвал с Брейк Знава само в студио, но този път вече за пръв път свиря и на живо. Ние с Никола се познаваме много отдавна. Още от периода 82-3 година свирихме заедно в една българска група, Импулс се наричаше. Щастливият момент беше, когато след 10 години прекъсване той ми се обади да бъда диригент на симфоничния звукозапис на неговата рок-опера Нострадамус. След това започнахме с Брейзън Абът. I work with Niccolo Kotzev. Работя с Николо Коцев в групата на Робин Гип и Ник ме попита дали не искам да свиря в Брейзън Абът. Работата е много, натоварено е, уважавам го и за мен е чест да работя с него. Усещам Брейзън Абът като истинска група, защото няма много възможности където да свиря. Свиря доста с останалите от бандата в състава на Робин Гип, така че чувствам Брейзън Абът като истинска група. Yeah, I met Nick through playing in the Robin Gip band. Срещнах Ник, докато свирихме в групата на Робин Гип. Бяхме там заедно около 5 години. Николо ми предложи да се присъединя към Брейзън Абът и съм щастлив, че го направих. Когато си с Робин Гип, косата ти по същия начин ли изглежда? Не изглежда твърде различно, но гласовете в главата ми винаги ми казват да бъда различен. Това отива на начина ми на обличане. Преди бях с червен гребен, постоянно ги сменям. Бил съм с червена, синя, черна, руса коса. Пънкът е мъртъв от доста време. Косата ми е по-скоро трибют към пънк-рока. Мисля, че е семейна черта. Нещо, което задължително трябва да направиш един или два пъти в живота си. Николо Коцев е изключителен гений, брилянтен музикант и композитор. От класическата музика през рок-музиката до попа. Като братя сме, защото сме много близки. Заедно сме от 15-16 години. Понякога влизаме в конфликти, но си оставаме братя. Винаги излизаме за побира. Ситуацията е такава. И двамата сме професионалисти. Понякога се навикваме, че някой от нас не харесва предложението на другия, но когато сме съгласни един с друг, всичко е страхотно. Николо се раздава много. Много е специален и България трябва да се гордее с него. Thank you.
обаче използвам трима вокалисти във всеки албум. Стана съвсем случайно. За първи ми албум беше планиран само един певец. Той току-що беше приключил работа си с Ингви Малмстин, нарича се Йоран Едман, може би най-добрият шведски певец, който се съгласи да изпее целият ми първи албум, но изпя само две парчета. По някакво стечение на обстоятелство, точно в този момент, когато разбрах за този проблем, аз записвах барабани с Иан Хаугланд, също едно известно име, барабанист на Европ. И той ми каза, дай да покажа малко музика на Глен, откъде знаеш, може да се съгласи да направи нещо. И на мен това ми се струваше абсолютно невъзможно, нереално в този момент, но дадох му една лента и след една седмица ми се обази и менеджера на Глен Хюс и каза, Глен Хюс иска да изпее три парчета от материала, който му даде. И де факто аз се оказах с певци за 7 парчета, албума имаше 11. И трябваше да търся трети певец, който пък мога ли да кажа не на Глен Хюс, естествено, че не. Затова трябваше да търся трети певец, който да доизпее албума. И това се оказа Томас Викстрюм, който в момента е певец на Therion, които даже идват из България на едно место. Това бяха обстоятелствата, поради които направих първия си албум с трима певци. И след това концепцията толкова ми хареса, че продължих да работя по този начин. Това дава едно много сериозно преимущество, че групата ми не е зависима само от едно име. По този начин аз разконцентрирах вниманието, нали, все пак няма само един певец, а имам трима. При положение, че примерно не мога да изляза на сцена с един от тях, мога да се обадя на другия и пак ще бъде Brazen Abbot без проблеми, така че това ми даде една свобода. Естествено, че Джолин Търнър е най-голямото име, то е емблематично име за тази музика. Аз също съм му фен. Има музика, която обичам да изпълнявам, защото и още повече, че в него изпълнение като оригинален певец, тази музика става автентична. С него можем да спечелим и феновете на Rainbow, и неговите фенове. Това е общо. Така общо полезно и за нас, и за публиката. Получава се по-добра атмосфера. Говорят, че съм митичен герой, но не им вярвам. Не се чувствам такъв. Просто работя. Това е животът ми. Хубаво е да те определят по този начин, но това означава да си мъртъв. Тогава ставаш и легенда. Щастлив съм, че вече 30-35 години успехът ми продължава. Продължава завладяването на нови пазари, създаването на нова музика. Все още живея като рок-музикант. Обичам този начин на живот. Това е страстта ми. Но от друга страна съм вече дядо. Странно е, защото не се чувствам така. На тези години се чувствам, както се чувствах на 19. Дъщеря ми е на 20 и за нея съм вече дядо. Ами музиката, тя не се обяснява, тя се чувства. Когато се усети това спонтанно чувство, което излиза от всеки един музикант, това чувство за обединение, за нещо, което се прави заедно от много хора, това е. Това е свободата в музиката. В групата всички са страхотни музиканти, но начинът, по който хората реагират на музиката, е по-важен. Когато имаш само акустична китара и вокал, а хората полудяват, това означава, че даваш сърцето си за тях, даваш душата си. И можеш да усетиш, че публиката ти отвръща по същия начин. Това е връзка. Когато си свързан с хората, това е музика. Дистанцията не води до нищо. Ако ги накараш да почувстват живота, болката, щастието, това е начин да съдиш за музиката.
Thank you for coming. Рок музиката за мен е призвание, не е работа от 8 до 4. Аз опитах да работя така от 8 до 4, издържах само една година и разбрах, че това не е за мен. А същевременно не мога да кажа, че съм мързелив човек. Аз съм работохолик и работя постоянно. Но естествено аз се опитвам да работя в сферите, които ме интересуват като музикант, като артист. Искам да работя върху нещо, което ми доставя удоволствие. Така че опитвам се да балансирам нещата по възможно най-добрия начин. Би ли направил паралел за работата си с Николо и Ричи и Ингви Малмстин? Всеки един от тях е удивителен. Брилянтни са, гении. Блекмор, Малмстин. Николо спокойно може да се причисли към същата компания. Той е много подценен. Светът трябва да знае за него, защото е фантастичен. Тези момчета са доста трудни, но и аз съм такъв. Егото на някои хора е много голямо. Това не го харесвам. Баща ми ме учеше никога да не позволявам на подобни чувства да ме завладяват. Ти си от бедно семейство, израснал си в гето, излязъл си от него, горд съм с теб. Но ако проявиш и капка егоизъм, вече не си мой син. Баща ми не е между живите, но съветът му ме прави силен. Това е в негова памет. Така и усещам нещата, да бъда здраво стъпил на земята. Мечтите ми са големи, но винаги съм здраво стъпил на земята. Бъди личност. Само заради факта, че Бог ти е дал дар да се самозабравяш е глупаво. Егоизмът е нещо, което никога не съм харесвал у хората. За какво е всичко това? Даунлоудване на музика е страхотен враг на музикантите, защото феновете може би си мислят, че те популяризират по този начин тяхната дейност, но де-факто те им забиват нож в гърба, защото всеки свален албум от интернет означава загуба на звукозаписната компания, което означава и най-накрая загуба за самия ти, защото звукозаписната компания не може да продаде този продукт и те казват, нямаме нужда от твоята работа, от твоя албум. Вече можеш да си смъкнеш всичко. Нещата не опират до пари. Много хора смятат, че музиката трябва да се дава безплатно и за да печелиш пари трябва да правиш концерти, да печелиш от фланелки и други артикули. Обаче смятам това за грешно, защото интелектуалната собственост е много важно нещо. Няма значение дали е музика, филм или книга. Не трябва да бъде безплатно. Дали ако отида на ресторант и вечерям, след това няма да си платя? Невъзможно.
славата си рок-н-ролът променя света за винаги. Той никога няма да умре. Винаги ще съществува под някаква форма. Смятам, че новите форми на рока не са толкова революционни. Това е и причината много млади хора да се обръщат към оригиналите и да започват да слушат Cream, Maltin, Jimi Hendrix, Led Zeppelin, Black Sabbath, Uriah Heep, защото тези групи са важни от социологическа гледна точка. Абсолютно, това е доказано. На първия Woodstock рок фестивал толкова много хора присъствали на събитието. Не е имало нито една кражба за тези 3-4 дни, нито една кражба, нито едно изнасилване, никакво престъпление не било извършено. Това означава, че тази музика прави хората по-добри, кара ги да се чувстват като братя. И това мисля, че не са празни приказки. Големите банди се броят на пръсти. Металика пълни стадиони, Рамштайн също. Разбира се, това е начин да се печелят пари. Но смятам, че ако наистина искаш да печелиш пари, ще се занимаваш с нещо друго. Когато си непознат изпълнител, имаш мечти. В този бизнес е много трудно да стигнеш до върха и да правиш пари. Съветът ми е, ако искате да печелите пари, не се занимавайте с музика. Правиш музика, защото я обичаш, защото се нуждаеш от нея. И ако след това печелиш, чудесно и добре за теб. Въпросът не опира до парите. Бих казал, че чужбина персе дава голям шанс, но аз имах щастието с това, че се преместих да живея в чужбина 89-та година, а пътувам от 85-та. Имах щастието да участвам или да бъда така в компанията, в обкръжението на хора, които са успешни в, като рок-музиканти и успях да уловя атмосферата, да попия малко така от аурата на по-успели музиканти. Някак си получих пример по какъв начин трябва да се правят нещата, как трябва човек да подхожда, какво да търси, как да мисли, какви са естетическите ценности. И всичко това ми даде един тласък, сериозен тласък като рок-музикант по пътя ми на търсене на собствен стил, на начин да се изявя и така нататък. Колкото до не знам, в България също има условия за рок-музика. В смисъл, като се погледне от нали, социалното положение, от 89-та година насам никой не е създал никакви пречки или бариери. Истинският рок-музикант не се ражда под купища пари или под купища протекции. Той се радва в нищетата, той се ражда от просията, от нямането. Така че, ако някъде би трябвало да се роди истинска рок-музика или блюз, който е в основата на рок-музиката, смятам, че в България има прекрасни условия. Thank you very much, Marlo! We'll see you!